И какво става, хора? Аз съм Тони БГ и съм тук с една нова поредица. Тази поредица я обявявам с тази игра. Тази поредица ще бъде нещо като нека да играем някакви стари игри за телефон. Под стари разбирайте някакви игри, които може би им е минала модата за някой да, за някой не. Не знам, всеки си има различно мнение. Поне за мен тези игри, които аз играя, са минали модата. Тези, които са съгласни с мене, ударете един лайк. Другите, които не е така, не се сърдете, просто поне според мен не са толкова играни. Да, това е една нова поредичка, в която ще играем някакви стари игрички. Да, вече ви обясних какво имам предвид под стари игрички. Да започваме. Това е една поредичка. Почвам поредицата с тази игра Hill Climb Racing, понеже преди време, оф майко, един от първите ми клипове тотални излагации, играх на тази игра. Там първите ми клипове може да видите, трябва да ги изтрия някой път, ама кога ще е този път, не знам, още им се смея. Понякога. Да, тази игра съм я играл. Бях събрал доста гледания, колко 9000 и нещо гледания. Аз направо съм учуден, качеството беше отвратително. Това просто един от първите ми клипове. Аз дори не знаех с какво да снимам. Дори не знаех какво означава интро и аутро, пък да. Надявам се пак да съберем доста гледания и харесвания с този епизод и с бъдещите епизоди на тази поредица. Офа, 20% батерия. Така, преди да почна да правя този епизод, играх малко и както виждате имам някакъв рекорд тук. Някакъв мизерен рекорд от 600 и нещо. Игра бавно и предпазливо, защото защото много зле. Гледайте, тъмън го казах и да. Това не трябваше да се случва. Малко да намаля. Съжалявам, ако се чува твърде тихо, защото в предишните ми опити да снимам клипове се чуваше тихо, просто на мен ми гърмят ушите, ако го увелича повече. Понеже съм със слушалки с микрофони, затова гласа ми се чува по-силно, а звука на играта автоматично заглъхва. Да, тук има някакви неща за апгрейд, нека да ги апгрейднем. И пружини тази. И старт, продължаваме. Така, хора, целта на тази игра е да се развивате, да събирате диаманти и парички, да купувате нови коли и нови мапове. Под мапове разбирайте това нещо, върху което се движите. Вау, между другото, забелязахте ли, че колата седи на едно място, може би? Не. Или просто така направим смисъл. Забележете как колата винаги седи на едно място. Просто сякаш картата се мърда. Смисъл, илюзията е, че ви карате колата, само че забележете, че тя седи на едно място и само мапа се мърда. Само картата се мърда. Това е доста готино, поне според мен. Ето, поради това имам предвид стара игричка, защото новите игри не са точно така. Новите игри са направени малко по-реалистично. Това също е нещо като доказателство, че тази игра е малко старичка. Смисъл не е кой знае колко поддържана. Виждам, че има някакви нови апдейти, раути. Ама не са кой знае колко де. Променено е началното меню. Така, продължаваме. О, хора, напишете в коментарите дали при вас е голяма жега. Защото тук при мен е адската жега. Мисля, че сега е момента да вметна, че живея в град Бургас. Anyway, както и да е. Това, не знам за кого казах, просто който се интересува. Ако има хора, които ме гледат от друг град, аз съм от Бургас. Но съм почти сигурен, че повече от половината хора, които ме гледат, са от Бургас.
За, защо ли е така? Защото най-вероятно ме гледат някакви приятели, да, познати. Та, да. А, също така, сега е момента да метна. Напишете в коментарите също какви други игри искате да играя. Нали, в тази поредичка. Някои по-старички, които са доста забравени. В смисъл, игри, които лично вие не сте играли от много време и според вас са западнали. Напишете в коментарите такива игри, които искате да играя. Така, ще опитам да стигна до знаменцето. Ако се чуете каквото и знаменце, и там горе в посредата на екрана има едно червено знаменце. Се опитам да стигна до него. Дай газ. Дай. Айде, таратайчице. Мале, първата кола на първата карта. Ох, майко, какво е това? Доколкото съм сигурен, мисля, че излезе и втора версия на тази игра. Може ние да играем. Ще видим за бъдеще. Йей, 8000. Не! Дай. Аре, тратайке! Не, да. Ей, гад и тратайката хора. А, окей, изкачи го. Тъм ще да кажа, че не може да изкачи такъв малък бер. А това ще успее ли едва ли, но да се опитаме. Дай. Е, поне взехме двете монетки по 500 деца. Дай. Е, ми, това е хора. Дай. Не! Е, ми, хора, да. Опитах се, да. Ужас, трагедия. Get reward. Nothing. Не, какво направих? Не, fuck. Защо не гледам какво натискам? Да спрем звука. Това ще го скипна. И така върнах се за другия път, ще гледам какво натискам. Просто това беше без да искам. Да апгрейдваме още. Не, всъщност няма да апгрейдваме, ще събираме пари. Да си купя мотора. Окей. Доста малко пари се варят в началото. О, майко. О, направихме 1000 арка. 1000 арка. О, дава ти пари, когато си във въздуха. Airtime. О, взех 100 така. Окей, значи е добре да фъркаш като вълна птичка. Улюлюлюл. Дай. Ох. Не! О, защо правя тази мизерия? Е, поне мисля, че събрахме за нова кола май. Или май искаше 75 000. Да, иска 75 000. О, хора, ще има да играем доста, тъй че мисля да направя 40 000 и да спираме до тук с този епизод. Пишете в коментарите, ако искате още един епизод на тази игра. Няма да е 3, ще запазя. Правим още един опит да минем рекорда. Тук 40 000 вече го направихме, тъй че да, ще опитаме да си бим рекорда и тогава спирам този клип. Не мога, повярвам, че ми стана толкова интересно. Ето, че старите игри също може да са интересни. Не, ми. Опитах се. Така да продължаваме. Дистанция 360 метра плюс 4. Ху, така. Еми да правим един последен апгрейд. Така мощничко. Ми, това е. Не беше кой знае колко мощничко. Ами, това беше хора за днескашния епизод. Пишете какви други игри искате в тази поредица Old School Game или така наречените стари игрички. Да, коментирайте, абонирайте се, дайте един лайк. Аз бях Тони и чао.